Уважаеми зрители, вие сте с ток-шоуто "Нека говорят" с Росен Петров. Сега ще ви разкажем историята на Кристиано Роналдо. Малко факти за него. Той е роден в Благоевград, завършил е местния механотехникум. Тренира футбол от 10 годишен, а професионалната му кариера започва преди 3 години в отбора на Пирин 1922. Последния сезон има 8 гола, въпреки че не е нападател. И сега внимание, защото имаме новина. През новия шампионат Кристиано Роналдо ще играе в Миньор Перник. Никакъв Реал Мадрид, Миньор Перник. Разбира се, става дума за българския двойник на Кристиано Роналдо. Нека говори един много талантлив млад футболист Даниел Златков. Добре дошъл. Добре. Дани, между другото, приличаш ужасно много на Кристиано. Чувал съм го преди. Чувал си го и преди. От него ли ти видя тази прическа или той е видял от тебе? Едва ли той е видял от мене, но смея да твърдя, че като отиде в Манчестър Юнайтед, аз тогава за първи път го видях. Да. И мисля, че един сезон той игра с дълга коса и кичори, може би. Да. И после като разбра за тебе, взе да се... Как се нарича тази прическа по принцип? Нямам представа. Не съм виждал до сега някой да си прави като... Като вас двамата. Да. Аз и не мисля, че и той с същата прическа в момента. Да. А веждите? Това винаги ме интересува. Какво за веждите? Веждите как ги поддържате в такова състояние? Защото моите, каквото и да правя, всичко израства. Поддържаме се, младите. Поддържате се. Младите се поддържате, ние старите вече взели и дали. Не, удивителна прилика, наистина. Аз те гледах, между другото, по канал 3 едно интервю с теб. Ние после и кадри ще излъчим от канал 3. Викам, какво прави Кристиано Роналдо по канал 3? Кой му взима интервю? Изведнъж се оказва, че това е едно българско момче. Пречи ли ти това? Не мисля, че ми пречи. По-скоро ми помага. Не те ли потиска? Това, че постоянно те сравняват с един велик футболист, може би в някакъв ироничен план. Има и такива моменти. Нали? Да. Нали? Ти на какъв пост играеш? Аз съм защитник. Защитник? Да. Как карал съм гола, като си защитник? Тъй като съм доста висок и се включвам при статичните положения на моя отбор. Ти с глава? Половината с глава. Да. Ей тук, на плажа. Да. Сега след тази снимка възниква реалния въпрос. И ти ли имаш подобен успех като Кристиано сред женското съсловие на майка България?